Това ден продължава. Ще си говорим за сблъсъкът между Иран и Израел и помощта на Съединените американски щати за Украина, заедно с доцент Искрен Иванов, експерт по международна сигурност и управление на конфликти. Той е тук при мен в студиото. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря ви за поканата. Какво се случва към днешна дата, този час в Близкия изток? Иран нападна Израел. Израел очаквахме в рамките на ден-два, ако не се лъжа, не знам даже дали имаше 72 часа, да отговори. Имаше различни варианти. В крайна сметка отговори, според експерти, ваши колеги, по-скоро реципрочно в смисъла на симетрията на това да не няма жертви, нямаше ранени, слава Богу. Какво следва от тук нататък? Затишие, което ще продължи дълго време, или напротив? По-скоро бих казал, че от двата сценария, които очертахме, този отговор може да бъде дефиниран като асиметричен. Асиметричен, да. Аха. Казвам асиметричен, защото така, ако погледне внимателно паритета между Иран и Израел, наистина той беше организиран така и логистично, и откъм ресурси, че да не породи ескалация в региона. Това означава, че вътре в израелския политически елит в крайна сметка е наделяло становището, че на този етап Израел трябва да съгласува и да координира отношенията си и така позициите си с Съединените щати и останалите си съюзници, защото това на този етап е по-изгодно за него. Разбира се, при всички положения, това е, разбира се, моя догадка, че е имало и така възражение от страна на по-консервативните крила за това, че отговорът трябва да е по-твърд, трябва да е конвенционален. Но за мен този отговор е асиметричен и за да завърша мисълта си, само ще кажа, че той е и символичен, защото това беше удар върху ядрените плантации на Иран. Тази кутия на Пандора, ако трябва да използвам това познато клише, остава ли отворена или се затвори след отговора на Израел, именно заради това да се избегне по-сериозен конфликт, защото Израел можеше да отговори по много по-сериозен и тежък начин. О, разбира се, Израел е в правото си да го направи, защото Цахал разполага с цяла плеяда от ресурси и инструменти, с които можеше да прати логистика, танкове, жива сила срещу Иран. Но на няколко пъти администрацията Байден така направи изявление за това, че няма да подкрепи ескалация в региона. Сега тук трябва да си дадем сметка, че Съединените щати са твърдо зад Израел, каквото и да говорят публично Байден и неговите съветници. Имаме и военна помощ. Именно, точно така. Но големия проблем е, че това може да доведе до пряка ескалация между САЩ и Русия, защото не беше ясно дали Русия ще се намеси на страната на Ислямска република Иран. Може би това в известен смисъл е наклонило везните във Вашингтон да се вземе решение да има асиметричен отговор, което в последствие е било подкрепено от Нетаняху, защото последната дума беше на Израел в крайна сметка и той заложи на асиметричния подход. Някои международни наблюдатели казаха, че в цялата тази конфликтна ситуация нова, като епизод нов в Близкия изток, нов в кавички дори бих могла да го нарека, поправете ме ако греша, интерес най-голям има Путин. Така ли е според вас и да обясним защо? Определено е така, защото целта на Москва в по-дългосрочен план е изтласкване на американското влияние от региона. В момента основният пункт на така стратегическите интереси в Съединените щати, основният пункт на влияние в Близкия изток остава държавата Израел. А това, което Путин се опитва да направи е да обърне Израел на своя страна. С мека сила, с начина по който се опитва едва ли не да докаже, че на Америка повече не може да се разчита, а че тя е слаб съюзник, че Израел вече не може да разчита на Вашингтон. Аз даже съжалявам, че такива неща ги слушах и от много колеги-анализатори, които иначе се заявяват като евроатлантически, че Америка е ненадежден съюзник. Е, видяхме, след като беше отпусната помощ, че на Вашингтон може да се разчита и че Америка е надежден съюзник. Но да, определено Русия има интерес от това напрежението да ескалира. Най-малкото, защото така тя ще балансира влиянието на САЩ в региона. Друг е въпросът, че аз много се съмнявам дали Москва би се намесила на страната на Иран в един евентуален конфликт с Израел, защото това ще забави напредъка и в Украина. Добре, и още нещо, преди да
прехвърля темата към Съединените американски щати и решението за тази финансова военна помощ и към Израел и към Украина, защото и до там ще стигнем. Ще включим и Ясен Дараков, кореспондента ни от щатите. На 20 април в събота излезе информацията, че за първи път от началото на войната в Газа Ердоган, турския президент, се е срещнал с лидера на Хамас Исмаил Хания. Това предава анадолската агенция. Какво е значението на тази визита? На тази среща, какво да търсим в нея измежду редовете и официалната информация, която се разпространи от световните агенции? Това никак не ме очудва, защото политиката на Ердоган винаги е била антиизраелска. Тя е била насочена срещу държавата Израел, тъй като Ердоган се опитва да балансира влиянието на кралство Саудитска Арабия в региона на Близкия изток. Знаем, че отношенията между кралство Саудитска Арабия и Израел станаха все по-топли. И тук искам да подчертая специално администрацията на Ердоган, защото иначе Република Турция винаги е имала балансиращо влияние в Близкия изток. Просто Ердоган се опитва да играе ролята на нещо като координационен център в ислямския свят, роля, за която той спори с Рияд и която той се опитва така да си присвои от доста години насам. Съединените американски щати, те ли са ключът за това да не се разширява конфликта и да не наричаме напрежението нова война, всъщност? До известна степен, да. Защото истината е, че тази комплексна помощ, този пакет, който беше отпуснат, означава, че от тук нататък външната политика на САЩ ще се развива в три направления. С най-голям приоритет в тази пирамида от интереси остава Израел, защото виждаме, че най-много ресурси в помощта са заделени и финансово, и военно за Израел. След това е Украина. И най-накрая остава Североизточна Азия и Тайванския проток. Да кажа само за нашите зрители, които вероятно са чули вече числото, но да го повторя и аз. Всъщност, Камерата на представителите в Конгреса на САЩ одобри помощ от 95 милиарда долара за Украина и Израел, като за Украина помощта е в размер на 61 милиарда долара. Слушах сутринта с интерес в Здравей България при Виктор и Мира Петър Карабалев, заместник главен редактор на Дневник, който каза, че тук до броени дни буквално на практика тези пари под формата на военна помощ ще отпътуват за Украина. Такова ли е вашето мнение? Изисква се вероятно някакво технологично време, чисто по механизми, доколкото знам и сенаторите трябва да гласуват утре, мисля. Да, точно така. Знаете ли, това наистина е добре, че тази помощ беше така отпусната за Европа, защото това ще помогне на Съединените щати Европа да сдържат Русия в Украина и най-вече ще помогне връщане към онзи сценарий, в който войната се сдържа на територията на Украина, така че да не се стигне до пряка военна конфронтация между НАТО и Русия. Но мен тук ме притеснява нещо друго и това е, че стратегически тази помощ закъсня. Не съм сигурен дали в този си вид помощта ще е достатъчна за Украина, най-малкото, защото Украина вече загуби много жива сила, тя загуби много ресурси и по-скоро ще минат седмици, да не кажа месеци, докато отново този паритет, между който съществуваше между Киев и Москва на бойното поле, не бъде възстановен. Нека да не очакваме, че след като помощта бъде отпусната, с магическа пръчка силите ще се изравнят. Точно така и настъпва обрат. Това няма да се случи веднагически. Добре, колеги, дайте знак само като имаме готовност да включим Ясен Дараков. Имаме тази готовност. За секунда само паузираме нашия разговор. Като казвам секунда, разбира се, не буквално, защото Ясен Дараков със сигурност има какво да обобщи и да ни даде като детайли, на които след това ние да приключим нашия разговор и анализ тук в студиото. Две теми в следващите часове ще се разискват в Съединените американски щати. Както казахме, Сенатът се очаква да гласува решаващата военна помощ за Украина, Израел и Тайван, след като в събота Камерата на представителите я одобриха след месеци закъснение и политически спорове. В същото време в Нью-Йорк започва по същество и процесът срещу кандидата за президент Доналд Тръмп. Доцент Иванов, тази тема също ще обсъдим след малко. Кореспондентът ни на място Ясен Дараков сега с последната информация по тези теми. Здравей, Ясене. Първо, какво включва помощта към Украина и как ще промени съотношението на силите на бойното поле? Не са особено, как да кажа, оптимистични нагласите на международните наблюдатели. Чу вероятно и доцент Иванов за това. Тя помощта отива, но едва ли толкова бързо ще настъпи обрата на бойното поле. Здравей, радвам се да те видя.
Лора, здравей, аз също. Истината е, че тази помощ наистина закъстя страшно много заради упорството на републиканците на консервативното крило на републиканската партия. Тези мага привърженици на Доналд Тръмп, които демократите сега наричат парламентарната група на Путин. Но в крайна сметка с лидерата на републиканците и председател на камерата на представителите Майк Джонсън рискува собствената си позиция на този пост, за да придвижи тези четири различни законопроекта, които обединяват помощта за Украина, за Израел, за Тайван и още един интересен, свързан с TikTok, за който ще ви кажа след малко. В тази 60 помощ от 61 милиарда долара се включват близо 14 милиарда долара, които ще отидат за ново въоръжение, за нови амуниции. Най-големият проблем, който в момента стои пред украинската армия, както е възможно и да бъдат доставени нови далекобойни ракети. Вече няколко такива бяха доставени на Русия, но дали те ще стигнат и кога ще стигнат, зависи от това кога новото поколение такива ракети ще бъде доставено, ако вече не е доставено на американската армия. Това са неща, които не са ясни, защото Съединените щати имат свой план за действие в случай на война с Китай, с Русия. Знаете, военната доктрина на Съединените щати, че те трябва да могат да поддържат едновременно две войни на два различни фронта. Още 9 милиарда от тези 61 милиарда отиват като заеми за възстановяване, които после ще бъдат опростени. 26 милиарда е помощта за Израел. Там има и част, която ще помогне за хуманитарните усилия в ивицата Газа. 8 милиарда отиват за Тайван и въобще за намаляване на влиянието на Китай в тази част на света. А четвъртият законопроект от този пакет мерки също е насочен срещу Китай, но касае мобилното приложение и социалната мрежа TikTok, която ще бъде забранена, ако до 9 месеца не намери американски собственик. Властите в Съединените щати смятат, че TikTok се използва от китайските власти и от техните служби са за събиране на информация на американски граждани, за шпиониране и че е опасно за националната сигурност. Ето защо този закон, този законопроект, той е все още законопроект, но Байден е казал, че ще го подпише, забранява съществуването на TikTok, ако до 9 месеца не бъде прехвърлена на американска компания. Благодарим ти много за тази информация. Държим връзка с теб, но моля те само, да, щях да пропусна и аз, преди да приключим процеса срещу Доналд Тръмп. Кажи ни на какъв етап са нещата и какво всъщност, на къде гледаме, каква е посоката, как изглеждат нещата в Съединените американски щати, особено в тази предизборна кампания и големия сблъсък, който очакваме след предварителния вод ноември месец. Миналата седмица беше изключително драматична в съдебната зала. В Манхантън видяхме потенциални съдебни заседатели, които плакаха и бяха много емоционални на скамейката, докато ги разпитваха за това дали могат да бъдат съдебни заседатели. В крайна сметка, много по-бързо, отколкото всички очаквахме, в рамките на 4 дни, защото сряда е почивен за съда, бяха избрани тези 12 съдебни заседатели и 6 резервни, които ще решат съдбата на Доналд Тръмп. И делото започва буквално след няколко часа с отварящите пледоари на двете страни. Обвинението ще твърди, че Доналд Тръмп с негови спомагачи се опитал да създаде план, конспирация за действие за вмешателство в изборите от 2016 година, като е поправил и е наредил да бъдат поправени финансови документи на неговата корпорация, които да скрият плащане към порно звездата Сторми Дениелс, която твърди, че е имал сексуална връзка с президента. Това се случва дни след като излиза онази касета, онзи запис, в който Доналд Тръмп казва какво прави на жените без тяхно разрешение, къде ги хваща, знаете за кой запис става въпрос. И тогава той има наистина много сериозен проблем и възможност да загуби изборите. Още две такива истории са били прихванати и за тях е било платено от издателя на най-големия таблоид в Съединените щати National Enquirer, Дейвид Пекър, който се очаква да свидетелства вероятно в полза на прокуратурата. Тези истории са били купени от таблоида, но никога не са били публикувани, са били затворени в сейф. Очаква се да чуем и показания от Майкъл Коен, бившият адвокат на Доналд Тръмп, неговата дясна ръка за решаването на такива мръсни проблеми, тайни проблеми, който обаче се предаде на властите, призна вината си и беше осъден. Защитата ще се опита да го представи като сериен лъжец, който просто мрази бившият си шеф и затова лъжа на скамейката. Ще бъде наистина много интересно. Беше наистина драматична седмица, особено в петък този мъж, който се запали точно в момента, в който бяха се закълняваха и последните съдебни заседатели. Оказва се, че той е 30-годишен мъж, който отвори да е дошъл в Нью-Йорк заради медийното внимание, привърженик на конспиративна теория, която включва американски политици, бизнесмени, банкери, медии, университети. Не е задължен да е привърженик на Байден или на Тръмп, просто използвал медийното влияние, но се самозапали в нещо, което беше ужасяващо за гледане от всички хора, които се бяха събрали пред съдебната
съдебната зала и в крайна сметка почина, но няма директна връзка с процеса, така че предстои да видим какви изненади ще се случат. А иначе имаше и доста жълти любопитни моменти. В един от тях се твърдеше, че имало неприятна миризма около Доналд Тръмп, която може би идвало, защото бившият президент изпускал газове журналистите и тези, които рисуват картините от съда, защото няма право на камери, пък го хванаха да заспива два пъти в първите два дни. После пък той се оплака, че е много студено и те обясниха, че поради тази причина той не е заспал в последните два дни. Така че има от всичко в този съдебен процес, наистина исторически. Не можах аз да се задържа и се поразсмях малко на всички тези на финала жълти, както ти ги нарече, така новини. Благодаря ти, аз съм още веднъж. Радвам се, че имахме възможността да те чуем и теб и да ни дадеш повече детайли. Държим връзка, разбира се, защото те първо ще става много-много горещо в Съединените американски щати заради предстоящият финален сблъсък. С доцент Иванов продължаваме тук разговора си. Няма да ви давам думата по отношение на жълтите новини. Така посмяхме се и ние в студиото. Колко обаче ключов наистина момента на истината за следващия президент на Съединените американски щати, който ще изберат американците ноември? Аз искам да обърна внимание на това къде се води процеса срещу Доналд Тръмп в Манхатън, където всъщност е едно от, така да се каже, един от центровете на влиянието на демократите в Съединените американски щати. По отношение на този процес, аз бих казал, че тези кампании срещу Тръмп, които не са лишени от правни основания, имат своя ефект и този ефект на езика на политическия пиар го наричаме ефект на мъченик. Това прави Тръмп мъченик в лицето на неговите избиратели. И така ще трупа дивиденти, да, вероятно. По-скоро засилва влиянието. За сега статистиките сочат, че Байдън има няколко процента преднина, но за мен тези избори ще се решат отново от електоралната колегия. Това на кого електори ще връчат победата, много зависи от баланса на силите вътре в колегията, но при такава малка разлика историята сочи в САЩ, че винаги изборите са се решавали на масата на електорите, а не от народния вод. Добре. Какво означава обаче това, ако влезем в хипотезата, че Тръмп стане отново президент на Америка? Тръмп ще посвети в външно-политически план много повече усилия на това да сдържа Китай. Вероятно отново ще започне нова търговска война в Китай, която предвид ситуацията в Тайванския проток може да ескалира в конвенционална война. Ще търси компромис по отношение на Украина. Ние го чухме на няколко пъти. Ще отслаби подкрепата на Съединените щати за НАТО, въпреки тази риторика, с която играя в момента. Така че във външно-политически план последиците биха били по-скоро неблагоприятни за глобалния мир, за глобалната икономика. А в Близкия изток? В Близкия изток много зависи от това, кой е и на власт в Израел. Ако в един момент станем свидетели на един тандем от рода на, примерно да кажем, Нетаняху Тръмп, тогава 100% Тръмп ще даде зелена светлина. Той май беше обиден нещо на Нетаняху. Имаше някаква такава история, ми се върти в главата. Така е, но нека да не забравяме, че до голяма степен Нетаняху насърчава така и своите избиратели в Израел да подкрепят Тръмп. И от друга страна те имат, сходни концепции за това как трябва да се реши арабо-израелския конфликт. Тръмп и Нетаняху. Извинявайте, може да звучи така, че съм неподготвен, но наистина ми направи впечатление това, което казвате за това, че Нетаняху подготвя дори... Все пак Тръмп беше човека, който премести американското посолство от Тел-Авив в Йерусалим. Така беше, наистина. Ще го обсъждахме надълго и на широко. Да. И затова сега в момента това е много вредно, което се случва в Белия дом, че подкрепата за Израел е толкова колеблива, защото това от своя страна също налива вода в мелницата на Доналд Тръмп. Връщам ви на Украина. Скачаме от тема в тема. Те по една или друга линия са обвързани всичките тези теми. За Близкия изток, напрежението Путин, Русия, войната в Украина, помощта от Съединените американски щати. Но ако трябва да завършим този разговор с фокус Украина, нещата не изглеждат добре за украинците към днешна дата. Хубаво е, очаква се тази помощ от Съединените американски щати. Казвате обаче, че тази помощ на практика няма да доведе до мигновен обрат на бойното поле. Има ли надежда все още, че този конфликт може да се реши през преговори до края на тази година? Да се седне на масата и да се говори, да спрат да загиват хора на бойното поле
И изобщо наистина да се намери точката на успокоение на това напрежение и преустановяване на тази война. Такава надежда има, но за да се случи това, трябва да има ясен диалог между Вашингтон и Москва. И не искам да бъда разбран погрешно. Това по никакъв начин не означава да бъдат удовлетворени исканията на Русия, която извърши агресия срещу Украйна. Това просто означава да има отворени канали на комуникация, по които двете ядрени сили да координират своите позиции. Защото ако забелязваме, Украйна вече започва да говори за това, че в един момент трябва да има преговори. Около самия Зеленски започва да се формира вътрешна опозиция, която се опитва по някакъв начин да внуши, че в един момент тази война трябва да завърши с ясни договорки. И от тези договорки между Вашингтон и Москва ще зависи как ще изглежда архитектурата за сигурност в Централна и Източна Европа. Но да, аз очаквам до края на тази година има някаква трайна формула, по която поне да се очертаят така основните линии на разрешаване на този конфликт. Съвсем друг е въпросът, че аз съм напълно съгласен с тезата, че ако Русия спечели тази война, тя ще изтълкува това като голяма победа и ще поиска от САЩ някакви отстъпки по отношение на присъствието им в Централна и Източна Европа. Ето това не трябва да се допуска. Благодаря ви много, доцент Иванов, за това гостуване. Доцент Искрен Иванов, експерт по международна сигурност и управление на конфликти в студиото на Твоя ден. Реклама сега, уважаеми зрители, и веднага след това ще се върнем отново у нас, за да погледнем към синдикатите, конкретно КНСБ, които ще представят данни за цените и издръжката на живот за първото три месече. Очаквам лично с любопитство да погледна какви са изчисленията на синдикатите. И разбира се, ще се прехвърлим на живо по време на тяхното оповестяване, върху които най-вероятно и през утрешния ден ще стъпим, за да анализираме с експерти какво се случва към днешна дата в икономически смисъл в страната ни. Разбира се, е пряко свързано с бюджета на домакинствата в България. Останете с нас и след рекламата.